И здравейте, дами и господа, аз съм Васко и добре дошли в днешното видео. Днес ще ви покажа нещо много интересно. Нещо, което може би ще ви шокира, както шокира и мен. Честно казано, след всичките тези глупости и всичките тези хора, които са били пристрастени към всякакви тем подобни глупости, неща за ядене, за стъкла, метали и глупости, не очаках да видя нещо друго, толкова малумно, толкова кукупипи, но света е голям и хората, които имат някакви проблеми с психиката, явно са много. Днес ще ви представя мъж, който излизал за една година с хлебарка. Тя му е била гадже, била му е приятелка. Дея. Така, историята на това момче започва съвсем нормално. Той е работил в Япония, в някакъв ресторант, правил е храна от сорта на рамен и други деликатеси с насекоми вътре в тях. Слагал е просто насекоми, хората са кефли, наели японците, ядат там всичко, какво им дадеш. И така, правил е някакви специалитети с насекоми. Всичко 6, от тях си готви насекоми, яде си насекоми, никакъв проблем. Добре, това е нормално, приемаме го за японец, е нормално да яде насекоми. Обаче пиче е срещнал някаква хлебарка, бате. Хлебарка, разбирате, черна хлебарка. Срещнал я и решил, че се влюби в тази хлебарка, човек. Една година излизал с тази хлебарка. Под излизане. Давал му да го лази тук навсякъде, цункал я е, какво ли не я е правил. И най-интересното, в това интервю, което след малко ще видите частта от него, може би ще ви я пусна, той си признава, че си е мечтал да прави секс с хлебарката. Обяснява, че тя е прекалено мъничка и малко няма как. Но значи този човек, това тук, долу, му е ставало така нагоре, от една хлебарка, човек. От хлебарка. Аз като видя хлебарка, откачам по гнуса, тук повръщам, бягам надалече. Това пичага се е възбуждал от хлебарка. Това нещо виждали ли сте го някога? Чували ли сте го някога? Това ми беше супер странно и шокиращо. Днеска го видях, излезе ми като най-гак и реших да се поразрова за този човек, за да намеря някаква информация и викам, това трябва да ви го покажа, това трябва да го видите. И долу в коментарите вие да изразите вашето мнение и дали според вас този човек има някакви такива ментални проблеми и дали изобщо кой нормален ще иска да спи с хлебарка. Казвал даже, че е сънувал как тя всъщност става голяма и той може да си... Да, схващате за какво говоря. Също, той е дал име. Хлебарката се казва Лиса. Та, и най-мрачното е, че тъй като той, нали, готви насекоми, готви такова, сигурно е сготвил и майка и баща и на тая хлебарка, братя, сестри, какво те имала там. Сготвил го е, да, изял го е, няма проблеми. Но накрая, когато хлебарката му умряла, жена му умира, брат. Какъв шок, какъв стрес, неговата женичка, горкия човек. Мале, как ще живее без нея, както и да е. След като умря неговата жена, той не я погребва, той не плаче. Не, може и да е плакал, но не я погребва, като... Ние погребваме хората като нормални. Даре, той не е. Той не я погребва, защото все пак това е хлебарка. И решава да я сготви. Мъртвата хлебарка, готви мя. И какво прави? Папка ме. И той изяжда хлебарката с изречението, казва, че изяжда хлебарката, за да остане винаги в сърцето му. Защото той много я обичал. Тя била всичко за него. Споделя в интервюто, че това е била първата му истинска и голяма любов. Дами и господа, хлебарката. Черната хлебарка. И общо взето, разказах ви историята за един ненормален индивид, който тук нещо не го си че, разбирам да си... Също така споменава, че ходи в някакъв парк и спи на някакво негово любимо дърво. Защото... Защо не, брат? Спиш цяла нощ на дърво. Имаш си апартамент, имаш си работа. Стигни себе, момче, как се възбуждаш от хлебарка и ще спиш на дърво в парка, бе. А човека си е сърсъръка. Аз не знам. Аз съм объркан.
Но, ако ви харесва такъв тип клипове и ви хареса това видео по-точно, благодаря за 12 000 абоната, скнете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и долу в коментарите изразете, моля, вашите мнения по този... тази... това нещо. Да, лайк, абониране, камбанка и Инстаграм. Трябва да ме последвате и в Инстаграм. И си направи гейминг канал за всички, които харесвате гейминга. Така че долу ще има и линк за него. Ако искате да се абонирате, снимам на League of Legends. Вече съм качил едно видео. И може и да продължа да качвам там гейминг. Благодаря за гледането и съжалявам, че очите ми ходят така нагоре. Обаче не съм свикнал да гледам, защото камерата е тутуха. А на мен очите ми гледат ета там. И... сори. Ще науча да гледам и в камерата. Ама ми е много депресиращо да гледам само в една точка. Ау, ще се видим в следващото видео. Лайк!